Намираме се в Добрич, на улица Кирил и Методий, 41, на партера на Била. Днес тук врати за вас отвори първият магазин с фиксирани цени Fix Price на фирма Триверк България ЕООД. Ръководството на фирмата с голяма радост представя на всички вас своя магазин с фиксирани цени, магазин с един напълно нов, различен формат на продажби. В него има само 5 фиксирани цени – лев 99, 3,99, 6,99, 9,99 и 14,99 лева. Всички стоки са нови. Ръководството на фирмата се грижи да се зареждат и предлагат стоки с много добро качество в серии на ниски цени. Освен тях, тук можете да откриете и стоки от аутлетите екстра на фирма Триверк България, чиито цени са от 50 до 95% намаление в сравнение с аутлет цените. Това са стоки, които са останали като единични бройки, като остатъчни бройки от серии, останали определени размери от даден вид артикул, върнати стоки или стоки с леки дефекти. Всички стоки ще бъдат продавани само и единствено на тези фиксирани цени. Нека да погледнем за тези цени какви артикули бихте могли да си закупите. За цена лев 99 бихте могли да си купите, например, за цена 3,99 лева бихте могли да си купите, за цена 6,99 лева бихте могли да си купите, за 9,99 лева, а за най-високата цена 14,99 лева можете да си купите, например, аутлет Германия, собственост на фирма Триверк България ЕООД, сега ще се развива в две линии – Fix Price и Extra. Първият магазин Fix Price отвори днес врати в Добрич. През март ръководството ще открие линията Extra в моловете в София. След това следва откриването на линията Extra и в Пловдив. Ръководителите на фирмата не смятат да спрат до тук. И занапред те още и още ще разширяват своята дейност в цялата страна и планират още много приятни изненади за своите клиенти. Нека да им пожелаем от сърце много успехи във всички техни начинания и да продължават и занапред да работят с този заразителен ентусиазъм.